На скайп линията е Савин Батанов. Господин Батанов, много интересно. Военен бюджет на Австрийската република, която по някакъв начин беше вратата на Съветския съюз, на Кремъл, на Москва към Европа и имаше странно, така, доста приятелско отношение към Кремъл и Москва. Какво се променя в Австрия? Добър вечер на вас и на вашите зрители. Радвам се отново да бъда гост във вашето предаване. Интересното е, че бюджетът се увеличава с 19 милиарда евро. Ако направим сравнение с увеличението на бюджета на също така неутралната Швейцария, съседка на Австрия, който от 4,2 милиарда се качва на 5 милиарда, наистина това увеличение е много значително. И това, което е интересно, че акцента се поставя за закупуване на техника, която да се използва както в авиацията, така и в армията за нощни действия. Интересно също така, че в момента Австрия се управлява от една коалиция между Народната партия и Зелените. Народната партия в десния спектър, Зелените знаеме къде са и са известни с тяхната, така да кажем, пацифистична или пацифистка политика, но те са гласували заедно с своите партньори едно такова наистина значително увеличение на бюджета. И това говори само по себе си как държавниците на Австрия гледат към моменталната ситуация. Нека не забравяме, че Виена се намира само на 600 км от границата на Украина. Но така или иначе тази промяна, за която става въпрос, тя настъпи преди войната по отношение, имам предвид промяна на отношението на австрийците, на политиците към Москва. Да, така е, защото избухнаха няколко скандала. Първо откриха един полковник от генералния щаб, който е работил дълго време за интересите на Русия. И естествено той беше арестуван и се води срещу него дело за държавна измяна, както и небезизвестния скандал с Ханс Штрахе, който беше председател на партията на Свободата, които бяха в коалиция с Народната партия. Но заради този така наречен Ибица скандал тази коалиция се разпадна и после Народната партия продължи да управлява с Зелените. Но интересното е... Само да, господин Батанов, леко да дръпнете микрофона ви, който опира на ЦИПа. Да, интересното е, че в този така наречен Ибица скандал председател на тогава на партията на Свободата беше замесен в някакъв разговор с роднина на известен руски политик и олигарх и това даде допълнителен акцент върху, така да кажем, промяната на курса. Но си беше известно, че Австрия винаги беше така доста благосклонна към режима в Кремъл. Да не забравяме, че по това време, докато още тази коалиция международната и партията на свободата управляваше, Путин беше поканен на сватбата на външната министерство. И всички си спомняме онзи танц. Тя дори беше за малко назначена, ако не се лъжа, в Газпром или Роснефт. Но всъщност традицията за руското, на руския посланник влияние във Виена върху Австрия преди падането на берлинската стена. Нали? Говорят се какви ли не неща по отношение на тежестта и влиянието на руския посланник в Виена върху властта. Да, така е. И тази традиция продължи до тази война. Да не забравяме посещението на Немайер, канцлера на Австрия, в Москва, когато войната избухна и той отворено каза, че срещата с Путин не била изключително неприятна и изключително недружелюбна. Още повече, че след като има такива традиционно добри отношения между Русия и Австрийската република и знаеме колко много инвестиции има от
страна, нали, на руски олигарси в Австрия, а концерна А1 се държи от руснаци и така нататък, и газа, който се доставя чрез Баумгартен, този хъб тук. И изведнъж, въпреки всичките тези, да кажем така, добри отношения, Австрия беше обявена за неприятелска страна. Не, в тази прословута декларация, където и България има своето място. Какъв знак е това? Завършваме, господин Баталов. Какъв знак е всичко това, че дори една Австрия се променя така, като обществено мнение? Ами, един знак на отразняване, на събуждане от някакви илюзии. Сами се направете извода, че 19 милиарда увеличение на военния бюджет е много сериозна стъпка и тя не е случайна.